И сега минаваме към една песен, която не е от първия ми албум, най-вероятно ще е от втория или от третия. Ще видим кой поред се падне. Добре, бе. Дали да кажи? Дали е настроен? Да. Един човек ти е настроен. Не бе настроен. Да. Добре. Песента се казва Заложник. И, както казах, по моя музика и стихове на Калин Донков. Като дете, прегръдките ни хлябът ухае на човечество и дом. И както мокри лапти ни подкрепят, и както се спояваме така, векът ни пълни с неутронен шепот, а ние с колебания века. Как всеки миг безгрижие ни лъже и будим се горчиво след това, стоплени до челата ни оръжия, с насочени сърцата ни слова. Превърнато в спасителен закон и хапе претъргични автобуси, тревожи ни в най-нежния сезон. А който е от деня замесен, той трябва да предсказва всеки трус. Една необходимо тъжна песен, необходимо есенна на вкус. Той сред хиляда избора възможни не може даже смърт да избере. Той вече е на съвестта заложник и